Amigo. Айде, пускай я, маймуна. Айде. Маза и нашите хора. Здрасти, едно на истито ще кажете ли бе? Здрасти. Здрасти. Да ще ви бъде здрава. Майка ти. Сега пуснах на запис. Да бъде жива и здрава, да та види изучена, интелигентна, с немерично интелигентно момче. Ти да постигнеш всичко и децата ти около те на също. А, дай. Айде, напали. Браво, мерсим, мерсим, мерсим. Жива и здрава. Где ли вас сега? Пожелаваме ти търголетие. Добре. Айде.